Добро утро, приятели. Казвал съм от доста време, че като гледам на къде се развият нещата, накрая ще стигнем до диктатура. Помните и думите ми, че не виждам смисъл да гласувам, чакам да дойдат военните и всякакви подобни. Това мислене не е случайно такова хрумнало му нещо на добрия, то се базира по-скоро на. Твърде много четена на история от моя страна, в която всичко се повтаря общо взето. Накратко, когато една демокрация се разложи до такава степен, а всяка демокрация стига до този момент, а тя накрая просто се разпада и идва някаква форма на диктатура. Дали ще са военни, дали ще е някакъв супер авторитарен лидер, дали ще е някакъв вид религиозни водачи и нещо подобно, например, като в Иран, няма толкова голямо значение. Важното е че демокрацията катастрофира. Но това, което тези дни бих искал така да споделя и ми прави впечатление, е че може би вече се очертава и профила на бъдещия диктатор, кой ще е и неговите инициали сякаш са ДП. Имало е различни а, така съмнения за хора в България, които искат да станат диктатори. Знаете, че си ги има, например, постоянни съмнения към Костадин Костадинов, че иска да стане фюрер. Величествата от величие се снимаха като джедай и Велин се е счита за цар. Нали? вероятно и той има подобни намерения. Дълги години Бойко Борисов управлява твърде авторитарно, но просто не направи диктатура. Оказа се, че няма качества за такъв. Към Иван Костов е имало подозрение, че иска да става диктатор. И така, нататък. Но в случая ми се струва, че за първ път имаме ситуация, в която и демокрацията е в абсолютно насипно състояние. Виждате, избори след избори правиме и, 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 и не се вижда края първо. И второ има фигура, която а, сякаш а, а, е силна и е много по-силна, отколкото си представя. Защо имам подобни подозрения за Делян Пеевски? Защото. Ако се замислите, няма друг човек в българската политика до момента, който да е постигал толкова дръзки неща, изглеждащи направо невероятни. Сега в последните дни стана нещо много интересно, то също изглеждаше като някакъв дребен детайл, но той е много важен. Бяха сменени двама областни управители, които бяха назначени само преди един месец. Интересното е, че тези двама областни управители в битката между Доган и Пеевски взеха страната на Доган. И сега очевидно един месец по-късно в войната между тях двамата те изгарят. Но в ситуация, в която всички си мислим, че предимството е на страната на Ахмед Доган, нещо се оказва сякаш, че а, Делян Певски постига тактически победи. Нещо повече. Половината парламентарна група на ДПС си е под контрола на Певски. Това, представили ли сте си някога, че някой може да го постигне в ДПС? Да се опълчи на божеството и да се, не само да се задържи достатъчно дълго, но и да продължава да кадрува и да се намесва. Освен това, в момента в ДПС става нещо много интересно. Не се свиква Централния съвет, който трябва да изгони, така да се каже, Делян Певски и обкръжението му, защо не се свиква? Ахмед Доган и другия съпредседател имат това право, Джевдет Чакъров. Не го свикват, защото очевидно гласовете не излизат. От всички тези обстоятелства а, стигам до извода, че, че Далян Певски е първият човек в българската история след 10 ноември, който е успял да се изправи и да реализира резултати срещу Ахмед Доган. Няма друг такъв. Припомням, Жан Виденов се опитваше да се бори срещу Ахмед Доган от позицията на министър-председател. И много бързо го свитнаха. Да, с участието на Сорос, с участието на Андрей Луканов, това е ясно, но и с участието на ДПС. А Иван Костов по-късно, опитвайки се той да става диктатор, но не успя се опитваше да ограничи ДПС, създаваше там едни паралелни партии на Гионер Тахир. Той дори успя за единствен случай в историята да назначи българин за кмет на да бъде избран за кмет на Кърджели, но видяхте, че и той не удържа положението и той загуби. А в момента наблюдаваме човек, който сякаш не се страхува от Ахмед Доган. А да припомня и Бойко Борисов щеше да се бори с Ахмед нали, Помните, че му буташе Барбекюто и му спорваше някакви хонорари там като хидроинженер. Това беше в началото, след това много бързо сви перките и стана самия Бойко Борисов а, а, така, слуга на Ахмед Доган. А в момента имаме човек, който директно се е опълчил на Ахмед Доган и който постига резултати. И не само това, ами той постига резултати и извън ДПС. Виждате решението на Конституционния съд, с което се запазиха урязаните правомощия на президента. Това си е решение продиктовано от Пеевски, защото той контролира настоящото правителство. Включително той уволнява и назначава областните управители. Това чисто формално става с подписа на главче с решение на Министерския свет. Това са е доказателства, че това правителство е на Певски. Потвърдено беше Решението, че президента няма да назначава служебно правителство, Пески е в тонус да атакува президента, който в момента изглежда най-стабилната политическа фигура, но виждате, че на Пески не му време да го прави това. И, и да постига резултати. А сега с отмяната на съдебната реформа се очаква и а, избор на Висш съдебен съвет и на главен прокурор момента главният прокурор е някаква мишка, която не се знае в чий лагер е, ама като гледам Пеевски колко успя да се задържи, нищо чудно да мина и той в неговия лагер. А със сигурност, ако продължава така новия титуляр, който е по важен от изпълняваш дължността, ще се окаже в лагера на а, Пеевски. И а, да не говорим, че Пеевски така по косвен начин държи Ред други партии. Той си има собствени хора в парламентарната група на Герб, който си е избрал. А Певски се говори, отново казвам, говори се, но вероятността е много голяма с оглед на доста така ключови решения, по които е гласувано, че, а, а, че възраждане е прокси на Певски. По същия начин, по който Атака беше прокси, Обединените патриоти уж патриотична партия, но под контрола на Певски. Дори имаше а, така приказки тогава, че Волен Сидеров някой път като се напие, вади телефона и казва мога по всяко време се обада на Делян Певски, аз управлявам държавата. Обажда се на Делян Певски, оня не му дига. Но това се разбира се само фолклор така, от слуховете. Нали, за това как се държат тези така квази псевдопатриотични формации. Тоест Певски има позиции и извън а, а, ДПС. Да не говорим за скута и мазното турско кафе, което се призна от всички, включително от Христо Иванов, свързано с, с Певски отново. Така че Певски изглежда като някакъв октопод, който си е опекал работата навсякъде и ние просто сега, след този конфликт с Ахмет Доган, започваме да виждаме а, мащаба на завладяната държава. И Паевски по никакъв начин не изглежда да се готви да отстъпва. Тоест, Паевски е най-близо до ситуацията на диктатора, който ще а, се появи след като демокрацията колабира. А че демокрацията колабира вече е съвсем очевидно. Освен всичко друго, Паевски... А, а, много добре си готви и външно-политическата подкрепа. Той в момента идеално се вписва в графата Кучи син, ама наш Кучи син. На американците. Припомням откъде идва тази фраза. Това идва когато един държавният секретар или някакъв висш съветник говори с президента на Америка за един южноамерикански диктатор, който казва, че не само, че нарушава човешките права, което е против всякакви американски ценности, но е и безкрайно корумпиран. И а, тогава президента отговаря да, той е кучи син, но е наш кучи син. И Пеевски някак си явно е, го е научил този урок и в момента той външно политически изгражда а, статута си на наш кучи син. Виждате с този екстремен евроатлантизъм а, с а, ястребово отношение към помощта за Украина, Изобщо той си пустила за това да, да стане удобната корумпирана фигура на българския терен. А че е корумпирана, нали, то, това дори американците го признават, все пак той е в списъка Магницки, вкарали са го там именно за да го държат на къса къишка. Но той някакси не му дреме от това, че е в списъка Магницки, а по-скоро се опитва да се трансформира от човек в Магницки в приятел на глобалните господари. Т.е. дори от тази гледна точка, този човек си, си пече работата именно за да стане а, диктатор. И не на последно място бих искал да уточня, че Пеевски а, очевидно умее е добър престъпник, защото умее да оцелява в кръстъпните следи. Срещу него има поне няколко опита за убийство, но той се оцелява. Най-популярният от тях е а, опита на. Супер богатия банкер Цветан Василев, между другото като говорим за пирамиди, нали, трябва да кажем и че и КТБ беше пирамида, нали, и дори много по-голяма, например, от исторически парк, трябва да сме обективни, а, и тогава като започнаха с блъсъците между тях двамата се говори, че Цветан Василев, а Цветан Василев между другото е така също има мания за величие, той си а, внушава, че е новия буров, и се гласеше да става или министър на. на той, той си беше купил бюрото на Буров и си го беше сложил в а, а, кабинета в КТБ. И си. А, и си а, внушаваше, че е новия Буров, мислеше да става или финансов министър, или министър-председател, нещо подобно. А, а, тогава се говори, че е, е, по, е поръчал Певски да бъде убит. Но Певски успял да се измъкне, след което вече следва а, тази атака срещу прокуратурата срещу КТБ и зануляването на а, Цветан Василев. А, той са... Певски като бандит, кучи син, престъпник, а, а, и като политик, очевидно се справя добре. Поне аз не си спомням до момента някой толкова смело в ДПС да се е въздигал срещу Доган и да се е задържал. И а, и, и, някакси противниците му да изглеждат като някакви мишки. Защото те изглеждат точно като мишки. Тия Джевдет, Чакъров и всички бунтовници, дето ще са на страта на Доган. Те чакат Доган да им свърши работата. Те не се изправят срещу Певски. Джевдет Чакъров има точно същите правомощия в ДПС като Пеевски. Видели ли сте го да ходи да кадрува нещо, да разчиства? Докато Пеевски изключва от парламентарната група, гони членове. Нали? Значи тия другите някакси... Другите ДПС, противниците му изглеждат като някакви мишленца, които са се наредили на яслата на ДПС да папкат, но като стане напечено не могат да се включат в битката и чакат Ахмет Доган, нали? той да разчисти терена, той да ги отърве от Певски и да си се възстанови старото положение. Така изглеждат. И срещу тях Певски изглежда твърде силна и влиятелна фигура. Сега, разбира се, трябва да кажем, че Пеевски има и негативи. Например, всички бизнеси, до които той се е докоснал, са фалирали. Тоест, Пеевски като бизнесмен е гола вода. Въпросът е, ще бъде ли добър като политик. Това е интересен въпрос. Наистина, в някои отношения политиката прилича на бизнеса, изискват са менеджерски умения. В други отношения не е, не е съвсем същата. Така че този въпрос не е еднозначен. Но бих искал да посоча още нещо, което така да ви покаже, че а, за диктатор не е задължително да бъде избран честен и почтен човек, а практически а, първите двама диктатори, които сме имали, това са а, това са а Стефан Стамбулов и Фердинанд. Те са големи противници помежду си и това води до смъртта на Стамбулов, но Стамболов управлява 6-7 години като с еднолична власт, като диктатор с репресии над политическите противници. Изглежда непоклатим. По време на Стамболов е имало огромна корупция. Огромна, необоздана корупция. Стамболов има голяма корупция по негово време, което не значи, че не са станали и хубави неща, че държавата не се е развила, но не, не трябва да си представяте диктатора непременно като някакъв безкрайно честен човек от типа на Байтошо. Непременно не е задължително. Вторият така сериозен диктатор това е Фердинанд. Известно е, че той си е падал по жените, а по паричките, взимал е подкопи, нали? което не значи, че не е свършил и много полезни работи. По-ограничена е корупцията при следващите диктатори, пред цар Борис III, който управлява. 10 на години като диктатор, по-точно към 9-9. И а, след това вече комунистическите лидери, при които системата вече е съвсем различна, корупцията е, е по-малка, но а, не, не си представяйте лечението на корумпираната демокрация, в каквато се намираме ние, като замяната и с нещо некорумпирано. Не е непременно сигурно, че възможният диктатор ще бъде некорумпиран което не значи, че няма да има полезен ефект в други области. Така че от тази гледна точка позицията на Пеевски като а, човек, който става все по-силен и очевидно успява да постигне резултати, включително срещу Ахмед Дуган, каквито никой друг не е постигал, малко така изграждат а, така, кандидатурата му за диктатор. И с оглед на обстоятелството, че самата демокрация нашата очевидно е напълно катастрофирала, може комбинацията от тези два фактора да доведат до а, изненадващ резултат. Това е изваредният коментар. Просто споделих някои свои мисли. Разбира се, ще се радвам и на вашето мнение.